Здравейте! В първото клипче за сайта как се прави ще обърнем внимание на новата и на шумя криптовалута биткоин. Основната информация в това клипче е взета от сайта hash.bg, който е може би най-подходящият сайт на български език за потребители, които искат да се запознаят в подробности с протокола на биткоин, портфейлите и всичко свързано с валутата. Тук ще обърнем внимание само на няколко основни неща. В най-общи линии биткоин е съвкупност от две неща: разплащателна система и парична единица или валута, ползвана в тази разплащателна система. Валутата е изцяло дигитална, тя не се издава и не се гарантира от правителство, организация или компания. Количествата биткоини са ограничени до 21 милиона и тази бройка не може да бъде надвишавана. Имайки при тези характеристики, те са напълно противоположни на парите, както ги познаваме днес. Например, долара още има защитен от Централната банка на САЩ, но нито има ограничение на целия брой долари в обращение, нито има зададен график, по който новите банкноти се печатат. Мрежата на биткоин е децентрализирана, подобно на торентите, като компютрите свързани към нея обменят информация директно един с друг, без да имат нужда от сървър. Мрежата е напълно неутрална, защото няма централен орган, който да контролира участите в нея, и решенията се взимат на базата на консенсус между всички участници, демек компютрите, които са свързани. Сигурността на плащанията в биткоин е гарантирана от криптографията с публичен ключ, за която няма да навлизаме в подробности, а валидността им се поддържа посредством сложни математически изчисления, извършвани от хиляди свързани в мрежата машини. Този процес е известен още като биткоин копане. И накрая комисионните за разплащане на биткоин са нищожни, понякога са и нула, независимо от това колко пари и на кого изпращате. Тъй като биткоин мрежата е глобална, времето и таксите необходими да прехвърлите едно сатоши или една хилядна част от биткоина на приятел седящ до вас са абсолютно същите като тези необходими да прехвърлите биткоини на стойност от $1 милион към човек, който в момента е на другия край на света. За да започнете да ползвате и може би да се продължите да се интересувате от биткоини, трябва да си направите портфейл. Това е може би първата стъпка. И тук ще ви покажем най-лесният и бърз начин това да се случи. Подобно на портфейла ви, в който може да имате много банкноти с различна стойност, така и биткоин портфейла са съвкупност от множество биткоин адреси, които може да съхранявате различни баланси от вашите биткоини. Биткоин портфейлите са софтуерни програми, които ви дават възможност да управлявате лесно вашите биткоини, без да е нужно да се занимавате с техническата част на биткоин протокола. Има множество различни биткоин портфейли, всеки от които върши работа. За разлика от банковите сметки, всеки може да притежава хиляди, ако желая, и милиони биткоин адреси. Тук ще ви запознаем с биткоин портфейла CryptoKit, който е един сигурен вариант и невероятно подходящ за потребители, които не са навлезнали още дълбоко в света на биткоина. Той реално е екстеншън към браузъра Google Chrome. Може да се ползва само на него. Това е единственото ограничение. А инсталацията му и ползването е супер елементарно и много лесно. Тази страница, това също нещо може да го направите и от опциите да добавите екстеншън в самия браузър, но аз тук ще ви покажа този начин. Добавяте го. Портфейла ви вече е добавен. Сега остава да си създадете биткоин адрес. За целта в розовия квадрат трябва да раздвижите малко мишката. Портфейла ви е генериран, в него има 0 биткоини и вече е възможно да получавате пари на този адрес. В някои от следващите кликчета ще ви обясним вече подробностите, как да се здобиете с първите си биткоини и как изобщо да използвате този биткоин портфейл.
Това беше всичко за днес. Приятен ден и успех!